Гледате Бизнес старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с първата ни тема и гост тази сутрин. Народното събрание прие на второ четене вчера промени в Закона за закрила на детето, с които се забрани предлагането, продажбата и употребата от деца на няколко групи тютюневи изделия, бездимни, нагреваеми и нови, както и на изделия различни от тютюневи, предназначени за въвеждане на дим или аерозол чрез вдишване в човешкото тяло, които може да се консумират чрез процес на горене, нагряване или изпаряване. Сега ще коментираме темата с доктор Александър Симидчиев, пулмолог, председател на парламентарната комисия по здравеопазване. Добро утро и благодаря, че сте с нас и честит празник. Благодаря ви и много благодаря за поканата. Господин Симидчиев, да обясните първо малко терминологията, че 4 така основни групи бяха засегнати от тези нови разпоредби в закона. Първо, кои са тези бездимни, нагреваеми и нови тютюневи изделия, чиято употреба се забранява от деца? Ами, вижте, нека почнем не толкова с дефиницията, колкото с същността. Големият проблем на повечето класически тютюневи изделия са съдържанието на никотин. Никотина е нещото, което предизвиква зависимостта, което връзва, образно казано, клиента за продукта. Проблемът е, че едно време продуктите основно се правиха от тютюн и затова те бяха наречени тютюневи изделия, но в съвременния свят все повече и повече никотина може да бъде синтезиран без да се използва тютюн и съответно средства, които съдържат никотин, могат да бъдат и без тютюневи. Тоест, те един вид минават покрай закона за тютюневите изделия, защото те не са тютюневи, те са с изкуствено синтезиран никотин вътре. Освен това, част от нещата, които се ползват от съвременният маркетинг на някои от компаниите, са свързани с това да закачиш потребителя не толкова с самият алкалоид, с никотина, а с поведението. Тоест, това е представяне на една пръчица, която трябва да се лапне и да се смучи. Това довежда до това, че поведението на клиента, той започва да свиква, да нормализира поведението на това, че правиш нещо противоестествено, дърпаш от една пръчица някакви химикали, които ти предизвикват нещо. Това нещо в някои случаи може да е зависимостта, ако съдържат вътре никотин, но може да е и нещо, което е приятно, особено за деца. Например, плодови аромати, някакви такива неща, които предизвикват леко посъбуждане. Това нещо довежда до това, че ти можеш да започнеш дългият път към зависимостта с нещо поведенческо. Дори и то да не съдържа алкалоида, който в случая на деца естествено е забранен. Но когато ние наричаме в закона нещо тютюнево изделие, то не съдържа тютюн, то всъщност не попада под ударите на закона. И затова дефиницията в закона беше разширена към вещества, които са не само съдържащи тютюн, а и такива, които примерно отделят никотина чрез нагряване на тютюна, защото примерно една класическа цигара трябва да гори, за да отдели пари, а новите само се нагряват до по-ниска температура, за да отделят същите алкалоиди. Тоест, дефиницията е повече от гледна точка на законодателството, но крайната цел е нашите деца да не тръгват на това дълго пътуване, свързано с зависимостта, която започва първоначално с нормализиране на поведението и след това минава в абсолютното употреба и зависимост към алкалоида никотин. По време на дебатите в пленарна зала, на обсъжданията в парламентарни комисии, бяха ли представени някакви данни за разпространението на тези по-нови, по-модерни тютюневи и нетютюневи изделия, които заобикалят закона в момента? Да, данни има доста. Някои от класическите медии, примерно вестници и подобни, даваха такива данни. Проблема не е само у нас, в България. Тоест, ние може да използваме и международни данни, където се вижда, че тези маркетингови усилия да се наложи продукт, който е ранната фаза на еволюцията по посока към употребата на тютюн или никотинови изделия, придобива доста заплашващи размери и проблема е, че той е таргетиран конкретно към най-младите. Принципно, аз имам една много стара мантра в медицината. Всяко нещо, което не е показано като лечение, е противопоказано.
Тоест, всяко нещо, от което няма полза, всъщност баланса полза-вреда, когато няма полза, е само вреда. Това е и случая с всички тези средства. От тях полза няма. Те са повече модно поведение, социален тип поведение. От тях полза за потребителя няма, в резултат на което единственото, което остава, са възможните или реалните вреди. Защо казвам възможни? Защото част от тези продукти са твърде нови. Те са само от няколко години. Цигарите са над 250 години в нашето общество и ние имаме възможността да видим исторически 250 години данни за това какво се случва, когато човек употребява цигари, в резултат на което ние много добре знаем със сигурност, че тютюневите изделия и конкретно цигарите предизвикват съвсем конкретни и ясно измерими странични ефекти. За новите неща твърде е кратък периода, за да кажем дългосрочните ефекти какви са. Знаем само за краткосрочните. Ето това щях да ви попитам. Има ли достатъчно вече изследвания и доказателства в посока, че тези бездимни, нагреваеми, нови тютюневи изделия и тези пък, които не са тютюневи изделия, са вредни за човешкото здраве? Със сигурност има казуистични, т.е. не много чести случаи, например на липоидна пневмония, на някои алергични реакции при младежи и употребяващи тъй наречените неникотинови средства, защото те вътре съдържат химикали, които придават специфичния вкус, аромат, който се получава, когато се разпрашават тези средства. Освен това, помислете, аз понеже много дълги години се занимавам с замърсяване на въздуха, пушенето или въвеждането на аерозоли в дихателната система може да има само два смисъла. Едното е, когато въвеждаш лечебни средства, примерно при заболяване, ние може да въвеждаме лекарства с аерозол. Другото е, когато въвеждаме замърсители в дихателната система, когато дишаме пушък, когато дишаме аерозоли, които не са полезни. В конкретният случай ние тук потикваме към поведение, което няма медицинска полза от него, т.е. остава единствено и само възможността за вреда. Ние виждаме, че рядко, макар и рядко, но при кратки изследвания се получават странични ефекти при част от хората. Не много често, но се получават, но това е само в краткосрочен план. А ние ги прилагаме при деца, при които очакваме живота им напред да е 30, 40, 50, 60 години напред. Може би дори повече, защото ако те се прилагат на деца под 18, очакваме те да живеят поне 60-70 години още. През това време, ако те са се вързали към едно поведение, което е вредоносно, помислете си колко дълъг период от време те ще ползват и бавно, капка по капка, вредата ще се получава и ще се натрупва в продължение на целия живот. Затова особено важно е най-младите хора да не бъдат излагани на този ненужен риск, защото този ненужен риск със сигурност ще материализира в здравен риск в някакъв период напред. Когато говорите за вредите от вдишването на дим, си спомням времената, когато тютюнопушенето беше позволено в ресторанти и заведения, когато така ваши колеги казваха, че хората, които не са пушачи, пасивни пушачи, колко е вредно да влезат и да се надишат в едно такова заведение? Част от страничните и медицинските последици от тютюнопушенето, това, което се получава като тъй нареченият хроничен бронхит и така нататък, всъщност са защитна реакция на организма срещу тютюневия дим. Организмът се опитва да ограничи вредата, като надебелява лигавицата, примерно на дихателната система. Един човек, който е непушач, няма надебелена лигавица и когато той влезе в условия, където има тютюнопушене, всъщност дима много по-лесно достига до съответните места и уврежда лигавицата, точно защото тази дихателна система не се е адаптирала, не е почнала да се променя на базата на инхалирането на тези частици. Така че от тази гледна точка има основание да се смята, че хората, които са непушачи, при тях рисковете, свързани с експозицията на цигарен дим в краткосрочен план, са по-големи от тези при пушачите. Не, че пушачите са защитени, просто организмът се опитва да ги защити с това, което всъщност предизвиква и оплакванията при пушачите. Кашлицата, храчките, тези неща са всъщност опит за защита на организма да изхвърли нещата, които сме вкарали в дихателната система. След като вчера парламента прие промените, повечето медии излязоха с заглавие
Народното събрание забрани употребата на вейпове от непълнолетни. И веднага моите колеги от редакцията попитаха: те не бяха ли забранени и досега? На тях нямаше ли тези предупредителни надписи, каквито ги има и на цигарите? Не, именно защото те не съдържат никотин, не са цигари, не са тютюневи изделия, в резултат на което те не попадат под забраните на Закона за тютюневите изделия и другите закони, които цитират дефиницията, свързана с тютюневи изделия. И поради тази причина имаше законова така вратичка, през която те можеха да бъдат продавани. Хубавото е сега, че дефинициите се хармонизираха, промениха се по начин, по който те са свързани с реалността на пазара, защото пазарната реалност вече е различна. Ние нямаме само цигари или само тютюневи изделия, вече имаме един много широк кръг от всякакви вредоносни химикали, че дори дето се вика енергийни напитки, като напитки в кавички, защото те не се пият, а се вдишват през носа. Смисъл, това са така изкривявания на това, което ние смятаме за нормално, защото ние въвеждаме всякаква химия по начини, през които нашето тяло не е пригодено да ги приема. Ваши колеги депутати казаха, че следващите стъпки ще бъдат насочени към ограничаване на продажбата и употребата на енергийни напитки. Да, в миналия парламент това беше законопроект, който аз лично заедно с ученици от една софийска гимназия, които всъщност дойдоха при мене да ми кажат: защо не го направите това? И заедно направихме законопроекта в 49-то Народно събрание. Просто нямаше време да го докараме до края. То е вътре, за разлика от много други законопроекти, аз използвах две неща. Първо, факта, че ученици бяха направили проекта за закон и аз използвах изцяло техния проект. И на второ място добавих почти 2 страници реферирана справка за вредоносните ефекти, здравните ефекти, вътре с цитат на научни публикации. Тоест, това е един от законопроектите, който съдържа буквални цитати вътре от научни статии, свързани с това. Защото на пръв поглед не изглежда голям проблем. Нали? Малко повече кофеин, отколкото едно голямо кафе, малко повече захар, отколкото една кола, но всъщност, натрупвайки тези ефекти и съчетавайки ги с другите поведения, характерни за употребата им, например, те много често се съчетават с употреба на алкохол, с употреба на райски газ и така нататък, комбинацията, букета от тези химични вещества, влизайки в един млад организъм, предизвиква много неочаквани дългосрочни ефекти. И това е именно риска, който искаме да предотвратим, защото става въпрос за бъдещето на нашата държава. Ние трябва да предотвратим възможни вредоносни въздействия в най-ранна възраст, именно за да нямаме дългосрочните последици и след това да се питаме след 20 или 30 години, ама защо не направихме нещо, когато можехме. Господин Симидчиев, нестабилната политическа ситуация в страната така в последните месеци и години пречи ли за приемането на законодателни промени и за извършването на реформи, които ще подобрят дългосрочно качеството на здравеопазването в България? Вижте, скоростта, с която ние сменяме постоянно това, което наричаме централна власт, парламентарната демокрация, ние правиме горе-долу. Аз съм от 2 години в политика, 2,5 години в политиката, вече съм в 6-ти парламент. При нормални условия 6 парламента са 24 години. Аз за 2,5-3 години съм със същото количество парламентарен опит. Това не е нормално. То създава условия, които са тежко извън нормата. Това, което се случва и това, което аз виждам чисто стратегически да се случва, е, че то довежда до това, до силно разделяне на хората вътре в парламента, поляризиране на всяко едно мнение, което пречи на възможността да взимаме нормалните, осреднени, така договорени позиции, точно защото имаме екстремуми. И единствените неща, които могат да минат с мнозинство, и то консенсусно мнозинство, както мина този закон за тютюневите и нетютюневите изделия, всъщност той мина с пълно мнозинство, защото той е толкова безспорен, че дори и тежко опониращи си части в парламента могат да стигнат до едно общо нещо. Искрено много се надявам, аз работя конкретно за това в парламентарната комисия по здравеопазването, точно това, да имаме консенсус върху тези проблеми и затова, например, също е нещо много хубаво, което се случи съвсем скоро, е електронното здравеопазване. Възможността хората да имат достъп до своето здравно досие. Всичко това се случва
само и единствено с много така широк консенсус, където няма хора, които да казват, ама ние сме на друго мнение. Тогава могат да се случат хубавите неща, да убеждаваме нашите колеги, приятели и опоненти, и конкуренти, че има смислени неща, които са надпартийни и трябва да се случат както трябва в един парламент, и то по възможност по-бързо, защото всичко се случва с висока скорост около нас. Същото нещо трябва да може да се случва и с защитата от възможни рискове. Затова, примерно, тази промяна на закона, която беше, между другото, входирана от колеги от друга парламентарна група, но всички ние допринасяхме към този закон. Примерно, част от дефиницията, свързана с аерозолите, е нещо, което аз допринесах, просто защото това е част от моята специализация, медицинска специализация. Така че това е общ проект, който, слава Богу, мина с пълно мнозинство. И нещо важно, след като казахте, че хората ще имат достъп до електронното си здравно досие, те ще могат ли да виждат и рецептите, които си предписвани, включително фалшивите? Говоря за тези случаи, които станаха публично известни за източване на здравната каса. Абсолютно. Аз мога да ви покажа, дето се вика, моето здравно досие тук. Аз си го нося в телефона. Кликвате вътре, получавате направления, прегледи, хоспитализации, рецепти, вакцинации, кръводарявания. Всичко е вътре. Единственото нещо, което все още не е вътре, а скоро предстои да влезе, надявам се от следващата година, са рентгенографиите, т.е. образните изследвания, за които трябва да се проведе процедура през Министерството и те да се интегрират към здравно-информационната система. И на финала започнахме с новите забрани в Закона за закрила на детето, които парламента вчера прие. Да завършим с тях. Всяко ограничение, забрана или санкция няма смисъл, ако не бъде съпътствано от строг контрол. Ще има ли засилени проверки за предлагането на такива нови тютюневи и нетютюневи изделия, след като влезе в сила забраната, или всичко ще остане само на хартия? Искрено се надявам да не остане само на хартия, но вижте, аз научих нещо от моя син преди много години, когато той ми каза, че има голяма разлика между негативната мотивация, т.е. забраните и наказанията, и позитивната мотивация, която е свързана с това да създадеме цел, към която нашите младежи да се приобщават. Ние имаме нужда от много по-силна семейна среда, ние имаме нужда от много по-силно училище, което да създава позитивна цел за нацията ни, защото ако ние създадем силни позитивни цели, например това, което постигнахме с някои наши спортисти по време на Олимпиадата съвсем скоро, или наши певци, или наши хора, художници и всякакви други, всъщност са позитивни цели. Ако ние можем през медиите да даваме такива позитивни примери, ще имаме по-малко от негативните и ще се налага по-малко забрани да имаме. Благодаря ви много за това участие. Успех. Доктор Александър Симидчиев, пулмолог, председател на парламентарната комисия по здравеопазване, и не продължава.